Хайде, ставай. Хайде прав. Не мога да събере телефона, бе, в кадър, бе. Едричък съм. Бе, кой не си едричък, бе? Ти си направо като някой... Крали Марко, бе. Давай. Дълго стотива. Намира се. То от горнището. Да. От тему. Той ти го ти го дом. Значи такова. Има, аз чак сега те виждам, че толкова голям, бе. И аз съм... И аз докоси земята. Ложки пука. Има ли болка така? Така няма булка. Я клякай. Така болка има ли? Не. Това, което те болеше преди малко, сега боли ли те? Още усещам мястото самото. Обаче не усещам тъй напрежението. Иначе болката усещам на дето. Последния път, както изчатка. Още въздух не може да се вземате. Обаче напрежението, което ме обтягате и да се изкривявам, да ходя на една страна. Че кое е така да изчатка, бе? Ти... Къде ходиш така да чатка? Аз не вярвах, че такова нещо може да изпука. О, те. Особено като такъв динозавър, като те, брат, че направо ще ми скъсаш ръцете. Аз се чудех как ще стане работа му. Като видях последното видео там на един по-пълничък, тъй долу горе, като моите килограми, викам, ага, значи има надежда. Ти колко килограма сега кажи? 160, хайде. Абе, защо така безцеремонно лъжеш ти, бе? 160, няма кантара, сега се кача. Толкова хваща кантара. А, до толкова те хваща кантара, ама по-нагоре не хваща. Тежко това не е толкова показвам. Ти лъжеш си. Дет меря камиона, толкова показвам. 170. Айде бе, няма 170 стигама. Жената те издаде. Дет. Добре, дай да си говорим сериозно. Наистина, боли ли ти сега кръста или не? Сега в момента нямам такова, не усещам така, както стана вече няколко минути седя прав, няма проблем. Сядай. Ти къде си? Тук одобриш. Те ли? Да. Удобриш ли се? Да. Наистина ли си удобриш? Да. Били мечката удобриш, значи. Аз не знаех, че има такива хора удобриш, бе. Че тогава шефа ми, Който? се оплаши. Същия те като мене, само че он е още по-голяма ръка има. И малко, корема му малко по-така. 200 кг. Ай, няма. Той каза, че не бе, той каза, че е 160 кг. Той ли? Да. Сега, Той каза, че е 160 кг. види, в принцип много лъжите. Браво. Да ти кажа, и аз не вярвам, че ще се получи някакъв резултат. Живи здравата си. Такова нещо. Те откакто съм тренирал борбата и не съм се изпитал. А бяхме млади. Да. А кога бях млад? Сега вече... Кога бях на 26-7 години? Да, но сега вече не. Хайде, успех ти желая все пак. Благодаря. Успехи на вас.